бой. И днес снимаме как да бос геймър прави някакви тъпи трикчета, които са много опасни с ей тази тротинетка от Дикатлон. Хайде! Аре, бос геймър! Сега ще скача от това! И хора, сега почваме първият чалендж на бос геймър. Чаленджът му ще бъде той да кара тротинетка, да се дигне и да я прескочи. Давай! Ама... Добре, аре, на равното. Чалендж едно изпълнен. Трябва да изпълниш минимум 5 от 10. Добре. Хора, вторият чалендж на бос геймър ще бъде да кара поне 1 или 2 секунди на тротинетката задна гума. 2-3 секунди на задна гума с тротинетката. И давай. Не успя. Имаш максимум 3 опита. О, боже мили! Успя! О, мага! И хора, почваме третият чалендж, който ще е да се засили от равното и да прескочи някъде към толкова пространство, някъде там. Добре, давай! Ай, бос геймър! Старт! Успя! И хора, това ще е четвъртия чалендж на бос геймър, който ще е да се върти поне 1, 2 или 3 секунди на задна гума! Ама без да се дръжиш. Добре, аре, давай. Ето това ще е трикчето, само за показно. Да, това ще е трикчето, честно казано. Добре, сега ела тук, да го направиш, да се опиташ. Добре, първи опит. Започваме. Не. Втори опит. Почваме втори опит. Не. Не успя четвъртия чалендж. 3 от 4 да се направя сега. Почваме пети чалендж. Не. И хора, това започваме пети чалендж на бос геймър. Той ще е докато кара тротинетка и ние как да ще го преметне над кормилото и да продължи да кара. Добре, и започваме петия чалендж. Айде, давай. Първи опит неуспешен. Айде, втори опит. Успя! Не успя. Сега последният опит. Последният опит успя, хора! Успя! И хора, започваме шести чалендж на бос геймър, който е да кара по ето тази стълба и накрая да скочи. Да. Хайде, бос геймърчу. Можеш ли? Може. Смел ли? Да, смело е, той може всичко. Не. Не успя. Бати. Стига! Това е бати. Успя, може мене! И хора, това е седмият чалендж на бос геймър, който ще трябва да си натисне един спирачката с един крак, другия крак да си го качи на кормилото за поне 2-3 секунди. Хайде, бос геймър. Хайде, давай. Вярвам с теб. Успя за 2 секунди. Силен си. След малко ще почваме 8-ми чалендж. И хора, това е 8-ми чалендж на бос геймър. Да направи дрифт с тротинетка. Чай, давай.
Добре, успя. Добре, успя. Хора, почваме девети чалендж. Девети чалендж на Boss Gamer. Няма да казваме какъв е, не мога да го обясна. Той сам ще го направи. Давай. Абе, виж, започваш от това бялото. От това бялото свършваш нова дрифт. Трябва да направи от тази. Не, на улицата. О май гад. Хера! Мали, то суд. Ето. Ай, дрифт! Дрифт! Добре, сега направи моя чалендж. От това започваш на бялото и свършваш тук с дрифт. Да. Мали! Добре, това беше първият му опит. Сега ще пробваме вторият му опит. Сигурен ли, че го можеш, босе? Аре, давай. Ще спрем на пауза, докато минат колите. То вече няма. Давай! Айде бе, моя чалендж. Айде направи моя чалендж. Моля. Добре, айде, това ще е моя чалендж. По-труден. Дали се? Не. Давай. Дрифт накрая. Дрифт? Ами добре, аре. Изпълните вече чалендж, сега 10. И хора, започваме 10-тият и последен чалендж на Boss Gamer. Той е да кара адски дълго място и така нататък. Направо да го видим в действие. Какво направим с камера? Направо да го видим в действие, да. Аре, босе, Boss Gamer. Ехо. Заспал ли си, бе? Тръгвай. Аре, ние ще следиме. Идвайте хора, аз днес не се правим чаленджи. Давай! Може да е само един за много епичен. За знаете, При мен е 10. Boss Gamer ще го прави. Босе, сигурен си готов. Давай! Ето, Няма коли. там Абе, Пепи! да го направи. Чакаме те разпирката! Бързо! Хора, може сега да се клатим малко. Даже не малко, а много, бе. Чекам спирката. Ще изтичай. Къде е Boss Gamer, бе? Ей го! Абе, я направо спрем на спирката. Дропи на ММГ! Виждате ли го? Не! Ето го! Нещо... Що се качи? Що се качи? Защо се качи? Защо? Сигурно само има много коли. Абе, много коли има. Босе, си сигурно. И добре, хора, това беше клипа. Дано ви е харесал. Boss Gamer мисля, че направи 8 или 9 чаленджа успешни и един или два неуспешни. Да, както казах, аз бях за Airboy, субскрайбвайте се за мен, лайквайте и бай!